Приятели, сега ще играем CSGO с Ивайло, който го чакаме от 50 години. Да, 50 години. Играем. Бъдънчи осваи. Ето смъртта. Да, 100 човека. За грефът още малко време има. Да, 100 човека. Вие какво искате да ги направя? Стана супер мен. Boom, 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 boom. Два на дом, два на... Два на майка. Ты? Sorry, Така, извини за моето прекъсване, ако все още снимаш. Не снимам. Готова ми е играта. Аз за това трябваше да спазя, защото играта трябваше да се свали. Ако искате да разберете такова повече за играта, в линка на клипа моя приятел може да поставя, ако иска неговия скайп и моя за свързване. И този линк работи за 11 дни. Да. Така че имат 11 дни от сега считане. Откакто е качен клипа, да. Да. Или може би 10. Не се знае. Майко, казаха го пред мене. Един. Бе, 10 дни считани. Виждаш фюз. Не че ти фюз се правиш? Няма да успея. Да, Мираж Нямах играе. дефалски. Грам, махай се. Зато имах дефалски. Така, аз се присъединих в Катату. В момента играят с доста FPS. Това е чудесно. С доста FPS казах, не е пинг. Ага. Ужас се тази да взимам броня, тази да взимам дефалските. Нищо. Това съм с дефалските и такова. Не бомба и емка и манка. Уй, сега са нарта. Един тук горе. Препахваме от началото. Един го би. Саса, дай дропли. Добре, Още един го препах. Я чакай да сложим една димка да ме убият. Ще да през смолка. Това е нинджа презареждане. На бето има. Да стои си на бето. О, я чакай да си вземе ето. Не, е това. О, чудесно. Чудесно. Оръжие. Чудесно. Направо не е честно. Мана, бе. Ко? Джази, това не е контра, бе. Към 3-1. Добре. На Мираж съм по-добре.
Това. Ако го бях заколил, тях да получи плюс 1500 с тези ножки. Някой си тук си хвърли оръжието. Набете са всичките. Саша, давай идем долу. Да, набето друг път, има един НАТО, тук ще убихме. Един. Добре бе, какви са те с оръжия бе? Да, верно, тук няма никакви. Ще ми взе и емката с моят. Я съм се стимува. Твоята. Ти го уби. Точно не го уби, браво. Чакай малко. Нинджа дефюз. Никой няма дефюз, бе. Ще да го направя. То се е скрил. Не. Две на 2 сме. Такъв е живота, брат. А не, сега ще идем с помпа. То, на която ми е на макса. Чакай, ще достане. Тука... Ще бъдат отгоре и отдолу. Ой. Майко, и двамата ги взе. Ох, майко. Те си двамата ги взе. Плюс бомбата. То с бомбата го изнесе. Не, ти го изнесе то с бомбата. Бях на 39 и ги изнесах и двамата. Чакай да върна назад. Сам се фъшнах. Ама... Его. Гръб. То се може да стигне. Ага. То се на 8 хилт. Взема го. Има един това юзера чекалик долу. Сега ще ходи за бомбата. Ходи за бомбата, бе, човек. Аз не мога да изяда, на малко кръв съм, не искам да умирам. Един гледа в момента. Чека ако не... То се много слеп. Значи той те стреля, то блее. Като някаква блейка. Не знае, че е с АВП, сори. Ще да може да му цепна главата. Тоест, на мен ми се правеше на нос добър, а тук не може да остава вземе само един на крак. 36. Той съм му набил някакъв да виж. Той ми набил 108 с един удар, аз съм му набил 56 с 2 удара. Браво, бе. Аз сега ще си взема AVP-енци. Ще ги чекля от мидъла. Аз мога да взема дефюз кит и броня и после вече гледам какво оръжие да си вземам. Тук, значи един бот чака и аз чакам. Ние сме с бот. Един е, да. Чакай малко, как не стрелнах и щеха да ми нацепат главата, майко. Къде си? Его. Бях ги двамата. Какъв е той? Опа, един го изренах, дете уби. Този си беше ми взел Асимовото АВП. Човек! Как идват в гръб, бе, батино барите? Това всеки го знае. Един на геймър. Един история на дракона на мене, като аз нямам история на дракона, не съм играл такъв. А пъй си че съм с такова. Или има някаква грешка. Dragon Lore име. Да, значи пиши Dragon Lore на Crispo Game, като аз не играя с Dragon Lore. Кажем като ако не е бъд, аз трябва да се гръбна. Няма да обсъждам сега, това защото не е за предснимането. Ще изснимам след... Да. Можеш да не беше толкова... Нямам думи.
Абе ще изнесем след снимането. Да си изнасилим. Казах, че си... Аз точно да си изнасилим. Казах, ще се изясним след снимането. Извън снимането. Ага. Маги бургери. Трябва то да се вземе АВП-то да го извади. Моето АВП пише сега. Сега на мен пише, че е моето. Аз имам Dragon War АВП, ама на терорист, не откътът. Аз нямам, не ползвам такова. Ще хвърля една експлодираща. Вбивам се стената, като най-големия пич. Ти си пич. В хубавия смисъл. Има хора, които не са в хубавия смисъл. Да, има такива. За съжаление има такива. И са сред нас приятели. Да. В момента да играят CS, като на хамата. Не могат да си позволят самата игра. Някой да. Играят лигави игри. Да, лигави, те са смисъл на думичката лига. Да. Тикава. Когато чуват някой да се лигави... Как са кри през стената го оцелих? Майко! Да, пистол. Добре, дама ги... Бомбата е дропната тук, ето го убих ланя. Добре, Тук са симулата. Ето го за тебе, човек, за тебе! Убил го. За тебе идваш. Той е. Пичага. Ама не е пич. Сега ми пише, че... what the fuck, сякаш някаква игра с моето удържа. И аз видя. В момента ти си с моето. Изписва. Готово. Ей, MVP си кучето му. Ей, да му се MVP, бе. Как, бе? Тоест трябва да се откаже от игра, бе. Да ти се ламящото куче. Намираш, да правиш и ги изтепам. На някакъв мап лог ще играем. Де лог? Да си... Ама защо ще го сменя този прекрасен мап? Защото сте как... Майко! На 20 хп съм. Помогите. Къде си бе? Тук горе. Мале, бот ще направи MVP. Да бе, авай да. 2 кила има. И ако направи Ето от нашия само един бот. Ето тук има един. Сега ако един бот направи MVP. Убих го! Бати саде, бати! С граната. Знаех си, чу! Знаех си! Знаех си, че ще е там. О, по време на снимане в момента нещо много ми върви на мене, а? На мен сигурно не ми върви. Ти даже MVP си, аз колата казвам. Къде, брат? Къде е това? На бето. На бето. Изгасиха телевизор, чакай сега. Виж сега, ти ли си пред мене? Не, аз съм отивам отдолу. На бето, добре. И смяна на отборите. Искам да си запази емката. Искам да ми се запази емката. Тази емка съм я печелил много време. Дай да ръчнем ято. Окей. Отгоре. Дайте раш. Дайте раш. Нела ти с мен. О, нека се съгласи с мен. Чакайте, дайте на щит. Вау! What? What the fuck? This? What this shit, motherfucker? Има ли? Clear. Окей, nice. О, on the back. Добре. Back. Ей! 1A. Къде бе? На ето е. Видя го. Да, и то ще направя милка за помощ. Няма да успее. Няма да успее един дефюз. Ще дефюз. 2, 1. Дефюзва я. Не успях.
Ей, пак си MVP на матча, бей! Тогава съм 5-5, what the fuck. Пак е за нещо. Ах ти куче, как ламиш с такова за фрагове. Ламтиш по-точно, ламтиш за фрагове, брат. Те, взимам един дикой. Ари мръдни, бе, брат. Пак ще мято. Майко! Казах точно. Аз минавам отгоре, това път само че на шифтки. Аз се връщам. Там много се насъбрах, аз съм без брони. Отивайте на бед тогава. Аз ще дойде от горната. Ох, на някакъв крах му залагна пред мене точно и ми помогна да го отрепя. Оу, цели има някакъв със смолкъс. Откътък. Бомбата дропната ли? Не. Майко, как ми лаги, ти смолка. Направо смило. На мен изобщо вече. Не ми си лаги. Те всичките тука, бе! Еми аз изязнах на 3 човека най-много. Точно там ще дойдат тук. А не тук. Носко, през стената! През стената, майко! И той го има заснето, майко, то трябва да се откаже, майко! Следи човека без оптика, насочва се, стреля един куршум и го убива на главна глава. Ама го убива на стената! Гръб, като нобарската работа. Майко! Докъде стигнаха с нещата? Ще седвам хора. Охо. Окей, let's go! Ко бомбата? Не у меня. Нет у меня. Nice kill, bro. Някакъв ти пише nice kill, bro. Какво? Weapon, please. Къде си, брат? Чакай малко, едни идват. Thanks. Дадах му. Не, стисна тей. Няма да рискувам. Няма се набивам по-точно. Аре, излизай. Чакай малко. Чисто е. А, това е било дикой. Мислех, че има гранат. Един тука! Двама тука те. Да. Един горе. Да, видях. Един в гръб. Бак. Аз съм първи на класацията, бе. Виж класацията. Видях. Да, аз съм 2850. Аз ще им играя помпа. Аз мога да взема пяни. Аз ще играя помпа за повече мъни. Всички стоят на това. И не тръгват. О май гад. Едно игра. Я сам. Не факт. Стоп, атак, аура тим. No! What the fuck? Качай един минут. Sorry. Не успях да го заколя един. На колко беше тос? Един са Майко, Крис. на 11 хилт, майко! Тос щях да го заколя. На 2500. Бомбата у мене. Да, Къде е? Чисто е. Ама темна. Един ще дойде. Я. Казах зад вас. През стеничката. Най-хубавиче. Shut the fuck! Помни, че та факваш. Kiss my dick. Oh yeah. Nice, man. Оле. То се бати болния Види мозък. бомбата. Нет, беше преди малко ми. Ох, бе боже. Скалта ли да вземам? Има изкато. Бе. Дайте на бе един път, бе. О, чакай, защо не им... Те ще минават задна, като ги гледам. Аз минавам бето. Той ще мина бе.
Чакай, чупим телевизора. А, така. Окей, още един. Браво, ама един имаше... Един... Не, там няма никой. Там са от твоите, отиваш към твоя отбор. Ама един има на пето. Ето го тук дай. Ох, майко, каква хетка. Направо, what the shit. Ого, то се уби един своите. Къде е това, бе? Чакай, точно пред тебе, да. Пак си ме пяре, бе. Мики, what the fuck? Матч пойнт. Аре, бе. Не, ато. Да, всички взеха път да ходят на бето. Отиваме на бето, защото... Ами те всички седят бомбата за това. Аз съм на бето, тя хода на ато. Аз съм на бето в момента. Един идва ли? Да, още един. Отдолу никой няма. Опа, един тук има. А ти са сега пенци ли си? Не, аз съм на ато. То си на ви. Майко. Един го му... Аз мисля да ходя, ще мина от другата страна. Ако ме гледаш, ме гледай. То със силно това е имал трепа. Не може да ме гледаш. И пак съм на първо место. О, 10 мирания, майко. Там ще да е. Да, видях. И то ме дразни. И аз бе, вземаха бе. То се такова катпача. Тарарараририра, ще пуска катпача. Ох, майко. Мале, тия са много слепи, бе. Найс. Найс. Победа, човек. Победа. Дигнах леко ранг. Потом дигнах левелче. XP ми дати. О, браво на нас пак. Поне бих. Това е якото. Лок. Изглежда лош мап. Не. О, боже, знам го мапа. Хубав ли е? Играл съм го, ма не е баш толкова хубав. Аз се чуда сега си пак да им играя ли носкоп, като миналия път. През стеничката. Сад хората. 15-1-10. Тоест 16 убивания. И 10 умирания. Кой да влизам? Где знам? Къта или Т? Не знам. Къта. За смисъл с отбора. Добре. Да, всички влизат от кътато. 7-8 човек. О, майко. То как ми се телепортва. Свърши разгрявката. Аз се чуя да вляза ли. Влязам. Чакам да се освободи малко място. Време да си гледаме дигличето. Заложиха бомбата. На ато. Да. Кабати нубарите.
Чакам да се освободи поне или да има ауто такова. Автобаланс. Да. Ние две. Няма има клан, двама има тероризици с кланове. Да. Аз не мога, няма автобаланс тук. Има. Няма, виж, пак терористите са Сега ще толкова. първоначално е така, след това ще премести. Скока. Мета гледаме, къде отиваш на майната си? На своята. Мадабе, аз съм сам. Плюс флашка. Аз тук да не съм Супермен, де, ало. Не, аз пише RTV. Окей, аз пиша. О, нинджата. Нинджа залагане. Няма нинджа залагане. Току-що го измисли. Няма такова. Да залагаш и да си в такова, да си в смолк. Терористите са 4, а кътето са 6. Ето може да кажа. Значи може. Чакай. 5. Не, 4. От 8 комази искам пак на Мираж. Те, що се бият, бе? Що се капат? Чакай се, такой съм. Майко! Майко. То си чекали здравата. Що не избие леко на дневичо? То сма да назе. Куда вземем, бе? Куда ще вземем? Сега ще играя Аз нищо не вземем, аз си го играя еко. Аз пробвам да направя поне някакъв крак. Аз пък ще го играя еко. Абе... Какво прави този, бе? Оставя на 80, гледай го. Стоп, мен, please, stop. Ах, майки, но. Убиха ме заради един, дето ме стреляш. То се хак. Знаеш то, защото на един куршун то сме взе. Ей, този Джан, Бабан, ще го бана, човек. Къде бе? Озан, Ще го бабан. бана. Пускане на вод, изритане на играч. Цъкай да... вода е провален. Този сървър е изключен вода. Не мога да го вода да го махнем от това. И да маха ми помпата. Много искам да го махнем този, го изритам. Долу. Нашия вод. Пати умрелия, заради него умираме. Найс, мен, но. Остана на малко хп и кой ще направи като сме на малко хп? Ще направи нещо? Ще спечели ли играта сам? Не. Да се пипи до... Ооо. Шкацайст. Мама не бе такива. Като мога да играеш, не да играеш, бе. Къде ще трябваш от своите хора. От твоят тим. Не се връща. Да се маха направо, махай се, да не го виждам пред очите ми. Буквално, човек, буквално. Оу, то каза пас. Някакъв пред мен го гледам само как му лаги, майко. Вали смолка, то се Навигардиан. Навигардиан. Навигардиан.
Гордиян, Гордиян, Гордиян. Координирам. Това къде е? На пето е. Ако вземе и пише се гръмна. Вот, не може да се мине от тук. Няма да успеем. Няма да сме много аз. Май, какво точно къде долу? Няма да успеем. Няма. Аз имах дефалс кит. Аз имам. Какво се прави? Джордж, go. Ще го към аз на тебе. Майка ти. Трябва да се лечи. Да се надявам така да убия някой. Аз ще взех тук ти отивам на... Аз съм набият. Барим направи някакво нещо. С това да вършим моето видео и ще се видим следващия път.